Бум на българите, които искат да излязат в пенсия. Хиляди бързат да подадат документи за пенсиониране в последния момент, преди да влезе в сила новата реформа. Тази неделя, 1 януари, условията за пенсиониране у нас се променят. Темата следи Мария Ванкова. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Откакто се говори за пенсионна реформа, т.е. 2010-2011 година, броят на хората, които са поискали пенсия, се е увеличил, което означава, че хората се опитват да изпреварят реформата. През 2009 година, например, новите пенсионери са били 83 000. През 2010 година броят им скача на 98 000. Информацията за 2011 година все още не е обобщена, но по предварителни данни знаем, че броят на новите пенсионери тази година ще надхвърли 90 000. Забързаната крачка за пенсиониране лечи и в следващата информация, с която разполагам. Само за септември, само в София, хората, които са поискали пенсия за стаж и възраст, е около 860 души. Броят им 3 месеца по-късно, през декември, е скочил на 1200. Защо бързат хората? Промените, които ще влязат в сила след повече от 24 часа, обобщаваме в следващия материал. Последния работен ден в приемната на Националния осигурителен институт се редят десетки пенсионери и кандидат-пенсионери. В последния момент едни искат преизчисление, а други се редят за първа пенсия. Преди 2 месеца Пламена Чешмеджиева навършва необходимите 60 години. От днес документите за пенсия са в ръцете на служителите от НОИ. Аз продължавам да работя, така че няма проблеми. Ако не сте сред късметлиите като Пламена, а навършвате годините за пенсия през 2012, ще ви хванат новите правила. Възрастта и стажът скачат с по 4 месеца за всички категории труд. За военни и полицаи се увеличава само стажът, но с 2 години. Балерини, балетисти и танцори могат да отдъхнат. За тях промяна през 2012 няма. Ще продължат да се пенсионират без значение от възрастта, но с минимум 25 години осигурителен стаж. 5 по 6? 30. 3 по 4? 12. Анета Александрова не е сред късметлиите. Навършва 60 години в началото на 2012. За да гледа внучката си обаче, през последните години не е работила. Трудовият си стаж е малък, затова ще вземе пенсия след 65 годишна възраст. А до тогава се надява на нова работа. До кога си се представяте да работите? Ако съм здрава, нямам никакъв проблем да работя и до 65, примерно. И... Как си се представяте с доход от пенсия? Представям си се с доход от дъщеря ми. С доход от пенсия, това е, предполагам, че обслужва само парното и ток. В случаите като на Анета, когато не достига стаж, може да се купят до 5 години. Ако и това не помогне, трябва да се изчака определена възраст. До сега тя беше 65 години. От 2012 обаче се увеличава с по 4 месеца на година, докато достигне 67. За финал да успокоим хората, които са навършили необходимата възраст и стаж за пенсия, но не са подали документи през тази година, могат да го направят през следващите години напред, когато пожелаят, и то по старите условия. Кодексът на труда позволява това, с малки изключения за полицаи и военни учители. Мария, нека припомним и другото ново за пенсиите и пенсионерите през 2012-та. През 2012 са планирани 200 милиона лева повече за изплащане на пенсии спрямо разход, който е направен през тази година. Пенсионерите, които получават минимална пенсия, ще бъдат зарадвани с 9 лева повече от месец юли. Благодарим ти, Мария Ванкова, за наплива от нови пенсионери, а сега BTV новините продължават.